репетираше най-новата песен, която само ще загатна. Загатна още подчертая още натъртя. Червена точка. Да, с две даже червени точки. В една лека примоция още сир. Песента се казва, то е работно заглавие, което ще изпълня септември месец, ще я довържа. Казва се Хвани маде. Нали като сега Хвани маде. Да, айде. Ще изпълни от место, без да ставам. Моля оркестъра да ми пречи. Не, никога. Кой мадя, кой ма дявол накара в дядовия курник да вляза. Белия му гъс, сок да хвана. Че май баба видяла и на дядо казала. Хвани маде. Айде, тръгва си, как гарати, че тръгва.